Ще разгледаме как се сваля Шаро. От главната страница на Шаро отиваме на сваляне. Добре да се прочетем страницата. Преди да свалим Шаро е добре да се прочитат също условията за сваляне на Шаро. А също така и важното съобщение, че след като се свали Шаро и се сложи в телефона, трябва да се отиде на страницата преди първо стартиране и да се прочете или да се види съответно клипа как трябва да се нагласят сетингите преди първо стартиране. На тази страница има за сега 4 версии за сваляне на Шаро. Най-естествената и най-ползваната е за серия 40 на български език или на английски език. Ще свалим серията на български език. Отваря се прозорец, с който определяме на кое място да свалим съответния файл. Задаваме, че файла трябва да се сейвне на диск и, например, на диска си в Temporary сваляме съответния файл. Отиваме с някакъв файл браузър, Total Commander или Internet Explorer. Отиваме на сваления файл. Влизаме с дабл клик, с двойно кликване, влизаме в него и държейки Ctrl кликваме върху двата файла, които са в него. С десен бутон се появява менюто за работа с тези файлове. Даваме Copy, излизаме от zip файла и даваме Paste. С това сме свалили и разархивирали и подготвили файловете за качване в телефон. Сега ги имаме тези двата файла, jar и jat, и тези два файла трябва да ги пренесем в телефона, най-добре на memory картата, но ако нямаме memory карта, може да ги сложим и на друго място, откъдето да можем да ги стартираме в последствие. С това свалянето на Шаро е готово.